Здравейте! Днес ще пробвам само и единствено синя храна. Ето я и нея. Не са много нещата в магазините, които успях да намеря и които да са сини. Това е един син прайм. Вкуса му е Blue Raspberry. Това е още една изотонична напитка, т.е. спортна напитка. Оши. Multi-fruit flavor. Окей, добре. Ще видим на какво. Така, това е сокче Queens, ябълка алоe капина, като капина е с най-голям шрифт, може би тя преобладава. Нямам никаква идея защо цвета му е син, но той е такъв. И естествено синия такис, който абсолютно всички знаете, познавате Blue Heat, надявам се сте опитвали. Аз също съм го опитвал, той е жесток и супер много го харесвам, езикът ти става син от него, но ще завършим всичко с него. Принципно в магазините е супер трудно да намериш синя храна, защото производителите на храна и психолозите твърдят, че синият цвят не е привлекателен и когато видиш нещо в синьо, мозъкът ти не ти предава желание да поискаш да го хапнеш или да го изпиеш. Аз не съм на това мнение, на мен синьото ми е готино, изглежда симпатично и със сигурност нямам никакъв проблем да си пина или да си хапна нещо, което е в син цвят. И ако искате, дайте ще започнем с двете спортни напитки, като този прайм също съм го опитвал и го харесвам. Чакайте, първо ще ги раздрусам двете. Този съм го опитвал и го харесвам. Тази напитка, признавам си, до сега не съм е пил. Нямам никаква идея дали ще ми хареса. Продава се в абсолютно всички големи супермаркети, в фитнесите. Предполагам, че спортистите я пият редовно. Като разликата между тези двете е, че в тази има в пъти повече захар, отколкото в прайма, което мен супер много ме изненадва, понеже праймовете по принцип са доста сладки, но те са сладки най-вече заради подсладителите, които има в тях. А в тази напитка има 2 пъти повече захар, отколкото в този прайм. Да не говорим, че тази напитка е по-голямо количество. Това е 750 мл, този прайм е 500 мл. И така, дайте ще започнем първо с ошито, като как се отваря това чудо. Ошито, капачката му е направена така, че да можеш да пиеш. По дяволите, не знам как се отваря. Окей, добре, трябва първо да се щупи тук. Окей, добре. Махнахме го това и сега можем да отворим. Добре, предполагам, че няма да разбера на какво мирише. Или пък може и да разберем. Добре, няма значение на какво мирише. Дайте смела глътка. Леко е стипчиво. Помислих в първи момент, че е кисело. Леко е стипчиво. И всъщност е леко гадно. Оши, син оши, какво пише, мултифрут. Не си купувайте, гадно е. 2 от 10, не повече. Не би го пил със сигурност. Сега да си оправим малко вкуса. Дайте да видим пак синия прайм. Че съм забравил. Мирише уникално. Синята малина на прайм е уникална напитка. Много по-добре. Много по-добре от оши. Направо тия двете, ошито губи състезанието от всякъде. Не си го купувайте, не си заслужава. Не е добър. Прайма е много по-добър и няма толкова захар. Окей, прайма е жесток, хора. Сега, дайте да го видим това сокче. Пише, че е газирана плодова напитка с сок от концентрат от ябълка, алоe вера и капина. Пастюризирана, без добавени консерванти. Тук захарите са доста. Тук в тази, само да не гръмне сега като го отворя. Ако успея да го отворя. What the fuck? Как се отваря това чудо? Той ще ми излезе пръста. Щупи се! И сега не мога да го отворя. По дяволите.
Издърпай първо към теб, а сега издърпай нагоре. What? Еми, сори пичове, не успях да го отворя, чакайте сега ще отида да взема нещо. Голяма борба падна, но все пак успях да го отворя. Сокчето, Queens, ябълка, алоe вера, капина. Дайте да помиришем. Мирише си на чиста химия. На нещо газирано, което е забъркано в гараж. Добро е. Харесва ми. Много готин вкус. Малината се усеща, алоето придава много приятен аромат. Много е приятна. Със сигурност е добра колкото прайма. Ошито въобще не искам да се сещам, че съм го пробвал. Така че добър е този сок. И мисля, че ще върви много добре с синия такис. Като синия такис наистина не е любим. Мисля, дори си го купувам редовно. Отваряме го. Мирише супер странно. Дори мирише гадно. Мирише на някакъв тасал хляб или нещо вкиснато. Много е странно, но пък изглежда жестоко. Ето го. Него. Синичкият такис. Това вече е пълно блаженство. Леко лютичък в началото, след това малко по-лют. Колкото повече ядеш, толкова по-лют става. Но в същото време е много приятно лют. Уникален такис. Сега ми залютя повече. Бладисва и пръсти, всичко бладисва, така че внимайте къде го допирате. Как е възможно това да е толкова добро, хора? Просто не знам. Уникален такис. И всъщност фаворита ми е синия такис и синия прайм. Много добра комбинация. Само ще взема още един такис. Ето го. И сега ще си покажа езика да видим дали е станал син. След което ще си отпия от праймчето и спирам да записвам, за да мога да си хапна и да си пия на спокойствие. Така, 1, 2, 3, много е люто. За здраве!